Здравейте хора, аз съм Наско и вие сте с Наско Adventures. Днес ще ви представя топ 10 факта за Африка. Нека започваме. Африка е вторият по големина континент след Азия. Почти надхвърля над 30 милиона и 300 хиляди квадратни километра, като и по население е втора на Земята с своите милиарди 400 милиона човека население. Почти заема над 20% от територията на цялата Земя. Африка е единственият континент, който се намира във всичките 4 полукълба. А именно това са Северното полукълбо и Южното полукълбо. Освен това, Източното и Западното полукълбо. Тя има няколко водни граници, като на север граничи с Средиземно море, на северо-исток граничи с Червено море, на изток граничи с Индийския океан, на юг граничи с границата между Индийския и Атлантическия океан и на запад граничи с Атлантическия океан. Най-големият остров в Африка е Мадагаскар, столицата е Антананариво. Това е изключително красиво място, пълно с легендарните дървета баобабите. Тук сега ще ви излезнат. Така, освен това, най-голямата държава континентална е именно Алжир. Столицата е Алжир, като може да се похвали с формите, които отглеждат целогодишно. Те са едни от най-големите износители на форми. Също така, като цяло Северна Африка е едно от най-кулинарните места в целия свят. Известни с подправките си най-вече. Като шафран, зехтин и много други. Най-голямата река в Африка е именно Нил. Тя има два по-големи притока, които са Сини и Бели Нил. Като те достигат чак до югоизточната част на Африка. Втора по големина и най-пълноводна река в Африка е река Конго. Тя разделя двете големи държави Конго и Демократична република Конго по водна граница. Като интересен факт е, че в тази река съществуват най-големите и най-хищни африкански риби, а това са именно тигровата риба Голиат. Най-голямата пустиня в Африка е Сахара, като всяка година се разраства с хиляди квадратни километри. Повечето твърдения са, че това се получава заради като цяло глобалното затопляне. Значи тази пустиня се слави с известните египетски пирамиди, които се намират на няколко километра от Кайро, столицата на Египет. Интересен факт е, че в Судан има много повече пирамиди, отколкото в Египет, но никой не говори за тях, защото са доста по-малки и Судан е следователно по-запустена дестинация и не много хора я посещават. Най-големият залив на континента е именно Гвинейския залив, който е разположен на бреговете на Атлантическия океан. Освен това, точно тази точка на Африка е и най-населената, като заслугата естествено е на Нигерия и на още няколко по-големи държави там. Лошата новина е обаче, че там тези толкова красиви джунгли всяка година стават все по-малко и по-малко заради изсичането, като цяло заради незаконния сеч и незаконния добив на петрол. Няма как да забравим да споменем и островът на птицата Додо. Това е именно Мавриций. Както знаете, той е известен с птицата Додо, която за жалост вече е изчезнал вид заради моряците, които когато са акостирали на този остров, са ги виждали и понеже те изобщо не са били плашливи, тези птици са били готвени, изяждани от моряците, като и по-късно, като са се населили прасета и кучета, понеже додотата са се нямали естествени врагове, всичко вече цялата като цяло хранителна верига се е преустроила и птицата Додо, за жалост, е изчезнала. Преобладаващата религия в Африка е исламът, като доста от населението изповядват именно тази религия.
Но втората по разпространение в Африка е християнството. И завършваме с един много готин и позитивен факт, а именно, че в Уганда се намира една от най-големите популации на дива планинска горила в цяла Африка, като всяка година се разраства. Благодаря, че останахте до края. Това беше моето видео топ 10 факти за Африка. Ако ви е харесало, може да оставите по един лайк. Също така се абонирате за канала и пишете долу в коментарите за кой следващ континент искате да направя факти. В последствие може да почна и да правя за държави. От мен, чао!